битите от плакати, от някакви имейли, примерно, пише, че съм тренер. Съжаление, все още не съм професионален тренер. Завършил съм, тренер съм на BEST. BEST има свое вътрешно обучение, където човек може да кандидатства и да даде няколко седмици на един специален курс обучение, където ни подготвят после да помагаме на хората, които локалните групи се справят по-добре с проектите си. И освен това съм и студент и уча развитие на човешките ресурси, магистър. Казаха ми, че има много хора, които не знаят какво е BEST, си сте да разкажа или да го оставя за накрая. Всички ли сте от техническия? Не. А интересува ли какво е BEST? Защото добре се трябва да го кажа. Или по-скоро някой BEST да се излече по-нов и активен. Добре, никой не иска. Физиономите. Накратко, BEST е съкращение от Борд на европейски студенти по технологии. Това е една международна организация, която обединява студентите от техническите университети в Европа. И целта на всяка локална BEST група, каквато и нашата тук в техническия в София, е да организира курсове за студентите. Всеки сезон излизат списък на всички курсове, всяка BEST група, която ще прави курс. Вие ги виждате къде е, в кой град, каква е темата, кои са датите и кандидатствате. Кандидатствате с мотивационно писмо, организаторите четат писмата, те студенти като вас, харесват си тия, които изглеждат най-мотивирани, отиват на курса не за да се напият, но все пак да се научат нещо. Отивате на курса и там тези една или две седмици учите нещо на съответната тема, най-често технически, която сте си избрали. Важното за тези курсове е, че те са за вас напълно безплатни. Смисъл вие си плащате пътя от там. Нещо друго не си плащате. Понякога може да има някаква минимална такса. Вече и за българи, защото се говорим, че сме спора за стандартите, късно в Европейския съюз на следващ. И това е основно дейността на BEST, да организираме такива курсове, да говорим с преподаватели, да избираме интересни теми и за да ги направим безплатни, за да намерим парите от някакви източници. Това биват компании, спонсори, както в момента виждате там седи на Rubis банерите, които са генерален спонсор на BEST, колкото разбрах. Другия начин, по който се финансираме, е организираме кариерни събития. Job Fair. Има едно събитие, което се прави на так Company Night, коктейл между студенти и компании, неформална обстановка. Така че това е накратко интересно и забавно. За повече информация, ако искате да се присъедините, да включите в някой проект, да разпитате за курсовете, трябва да се обърнете към тия судори BEST, които стоят някъде между вас, които, честно казвам, аз не мога да посочат нещо от 2 години някъде са почти умни. Кой от BEST ще дигне ръка, се ориентира хората, които ми после въпроси? Други въпроси имате ли сега? Стана ли ясно какво е BEST? Въпрос за BEST или да минаваме за съществената част? Избрах да говоря за тази тема, защото от една страна лично за мен е много интересно, тъй като в момента го уча. И това беше стимул да си науча нещата, които ги уча в университета. Другата тема, която също е другата причина, е много важна, е това, че това е един много важен въпрос между културните различия, който ни касае. Както виждате, света се глобализира, все повече работиме с чужденци. Имаме чуждестранни колеги, приятели от други страни, работиме в компании, които са чуждестранни, най-често шеф е чужденец. Или пък после може да идете да учите в някой друг университет или да работите в чужда компания. И да се натъкнете на много интересни неща, които точно тях искам да обсъдиме. Има ли склонности в дадени държави, дадени общества да мислят и да действат по някакъв начин, други по друг. Как много често се чуват много определения за българите, че ние сме мислили по определен начин, че сме мързеливи, или какво си. И за това основно искам да говорим. Най-важното обаче е, че първо започнем от там, ние сме различни не само, примерно, българите са различни от американците, от японците, от бразилците,
ние всички тук сме различни помежду си. Защо е така? Да кажем, че просто така ни учил живота до сега. От различни семейства идваме, в различни университети сме учили, с различни приятели сме. Различни неща са ни се случили в живота, които са ни променили по някакъв начин мисленето. Важно е все пак да не бъдем предубедени, защото ако видите някой чернокож и сега ако говорим нещо типично за африканските държави, той не е задължително да отговаря точно на културата на тези хора. Той не е ясно къде е отрасъл, а културата е нещо, което не се ражда, не с нея, тя по някакъв начин се придобива и я учиме. Така че това са някъде различия, по които ние може да се различиме. Пол, религия, регион, поколенията са различни, в коя класа на обществото попадаме. И сега вече на различните критерии, по които се разделят нациите, най-общо казано. Какво разбирате под разстояние от властта? Ако има ли идея? Кой да рече това? Колко кметът ти е родина? Кажа така, да. Други идеи определени? Доколко имаш възможност да участваш в това? Да. И двамата са направили. Колко имаш възможност да участваш, колко кмет ти е родина, точно това определя властовата дистанция. Всички държави имат някаква структура. Има управляващи, има и управлявани. Въпросът е все пак каква е разликата между тях, колко е голяма или е малка. Според вас в България голяма ли е разликата между нас и примерно президента, премиера, ректора на техническия, преподавателя, който има някоя лекция? Да? Според мен е голяма, тъй като е много трудно по какъвто и да било начин да стигнеш до комуникация с тези хора. Защото ти са пречките при комуникация? Ами, ако са от властта, те нямат никакъв интерес. Всъщност, не би трябвало да е така. Не знам защо с ректори и с как други такова пак някакъв вид власт, но да речем университета, с тях не знам да просто няма такава култура, тези университета. Значи, ако мога да се добавя, Кълна се видях веднъж ректора с баничка точно път като тръгне. Така че и те за хора като нас, и те имат банички, обаче не си отделят даже малко от времето да поговорят с нас, който най-малко, което биха могли да направят, да го питат. Аз ви доволни ли сте от технически университет? Какво би могло да се промени, да се подобри? Така да, но все пак тук има и друг пример в клуб, че ректора се е летял заедно с теб, не ги е предадил всички така. Дайте си купя първи. Аз искам да кажа още нещо свързано с ректора в случая. Миналата година, понеже ми преподаваш и бях първи, който трябваше да избирам управление и много се чудех къде да се запиша, какво да правя. Човека просто го попитах и той отдели към 15-20 минути, просто имаше си работа на 15-20 минути да говори и да ми обясни на практика как стоят нещата. Така че специално за техническия някои хора доста лесно може да се стигнат, но за политици там не съм пробвал. Как би било на Бърго Борисов и ще бъде ми там. Много важно уточнение, което искам да направя преди това е, че нещата, които ще кажа, не ги приемете просто за чиста монета. Ако България каже, ми това наистина е така, че има абсолютно висока властова дистанция, приемайте, че няма да има някой примерно политик, който няма да иска да комуникира с хората, да спазва всичките правила, както всеки друг, да се допитва до своя екип преди да вземе решение. Идеята е просто, че някои нации са по-склонни към единия тип управление и отношение, други, поради други причини, към другия. Според вас, кои са тези, които са най-либерални, най-близки до властта си? Скандинавските решения. Да.
са заинтересовани какво се случва в тяхната община, там, където съответните там общински съветници и кмет, винаги са много заинтересовани от програмата, какво смятат да правят. Има най-различни срещи, така доста да се комуникира. Да. Най-добър в са точно скандинавските: Швеция, Норвегия, Финландия, Дания, Исландия. По-надолу от тях са англо- и немско говорящите: Германия, Австрия, Швейцария, Великобритания и Съединените щати. Предполагам, нали, в класаците Канада, Австралия и Нова Зеландия сигурно също трябва да приспадат, мисля, горе-долу на равни нива с Великобритания. Когато казва точно за това, че те се интересуват с какво правят кмети, това е един от много ясните признаци, по които може да ги разпознаете. Тези държави, в който случай има гражданско общество. Отношението към политиката е едно за разлика от на другите места. Има доверие, което е най-важното към властимащите. И езика, по който се комуникира с тях, е като с равен. Беше много интересно, когато се подготвих и четох материали. Единият пример беше как говорят хората в Норвегия с краля си, когато го срещат на различни събития, обществени срещи или нещо такова, колко прави той, какво организира. И с краля в Норвегия хората говорят на ти, което много ме изненада. И почти всички от държавите, които споменах, хората се чувстват като равни от една класа, говори се съвсем спокойно, защото това е власт сега и нещо, следващия ден може да се размениме. Всички имаме еднакви възможности и я приемам по еднакъв начин. Да не са цел и не е да спечелиш нещо от нея. Интересен пример в това отношение по друг начин, по който може да ги познаете, примерно по езика. Говори се неформално, например в немско говорящите страни все още има официални обращения, официален тон. Не говориш с своя ръководител преди да се разбере, че ще говорите на ти. Официално се обръщаш към него. Примерно и писмата започват с многоуважаеми господин или той си. А в английския това е още по-размито. Там няма разлика дали говориш на ти или на вие, всичко е ю. Писмата почват с скъпи Джон, скъпа Ребека, дори официалните, пак е скъпи. Dear Sir Madam. Как се е зародило това? Друг начин, по който може да разделим обществата, според тяхната родовост, безродовост. Родовост значи, че има много силни връзки между семейството и рода. Децата не са равни на родителите си, слушат какво говорят родителите им, оттам нататък след това се предава начинът, по който се възпитава. И ти, който по същия начин ще възпитаваш и ти своите деца. Примерно, ако гледате много често в американските филми се забелязва това. Родителя, когато отива да говори с детето си, ще почука на вратата му, няма влезе така. Няма пипа вещите без неговото позволение. Обръщайки това към бизнеса, по същия начин може да се очаква, когато вие работите в една компания от този тип, такова общество, вашия началник, когато да говори с вас, пак ще почука на вратата, пак ще ви говори на вие, пак ще учтив, ще говори с вас като равен. Така че просто, ако в България неравността е голяма, тази дистанция, това е защото все пак и ние по някакъв начин сме възпитани и се корени в нашите хора и надалечко. Ето един пример, примерно лятото, представете си, лежите си на плажа, от едната страна имате българско семейство, майка, баща и малко имате, от другата страна е немското и двете деца са, играят и много са шумни, хвърлят пясък върху главите на хората и как се справя в ситуацията с българската майка и как се справи немската майка. Що почва да смеете, като че имате идеи, ще разкаже ли някой? Това колко да стане това? Да, точно, в повечето случаи. Защото му напоследък много време се не нараства. Да, това би било хубаво, наистина. Много често се вижда как да се справи по-бързо българската майка, ще му удари няколко шемара, той ще се справи, ще се
седи така. Докато немската майка ще поговори с детето си като наравен, ще му обясни какво прави то, как се чувства всички други хора наоколо, как би се почувствало то в тази ситуация, ще му говори като наравен човек. И разбира се, че това дете, макар че знае, че майката му има по-голяма власт от него, ще я приема като равна. Тя е приятел. Нещо много интересно, пример от политиката. Представете си, един човек бил е министър, 4 години или 8 примерно 2 мандата, след което неговите приятели виждат, че той не си е купил по-голяма къща, не кара по-лъскава кола, не е забогатял. Какво ще бъде определението за този човек? Будала. Будала, бълък, балама, много е загубен. В крайна сметка властта се приема по-скоро в държавите с по-голямо разстояние от властта, като властта е начин да си решиш своите проблеми. Власт имащите никога не обичат да дават обяснения защо вършат нещо по дадена причина. Те стоят по-нагоре, те имат своите по-големи правомощия, те не са нужни. Не се изисква от тях се съобразяват всичко, с което и ние. Между другото, такива държави от западноевропейските са също Франция, Италия. В различна степен са почти всички с изключение на тези, които споменахме, англо-немско говорящите. И се забелязва там същото отношение към политиците, както и в България. Голямо недоверие. Като се изключи последните няколко седмици, това вече много се говори за кризата в Италия, преди това за Берлускони излизаха всякакви неща, че има връзки с мафията, че списни пълнолетни проститутки или не други. И вероятно така, но сигурно с неговия наследник отношението не след дълго ще бъде същото. И това противопоставяне разделя хората на два лагера. Ние срещу вас. Обединяват се хората, които нямат властта, срещу другите. Стоят в противоположни лагери. Ще пак ние, например, в политиката, какво прави опозицията. Това, което иска единствено от всяка една опозиция, да си имате пример в България или някой конкретен случай, тя иска предсрочни избори, с цел тя да е на власт, така че не може тя да се облагодетелства. Така че също се получава в една компания. Хората си мълчат до някъде, не предприемат диалог с своя ръководител, когато той греши, когато не се справя добре и чакат до той да се прецака само с идеята, може аз замия на неговото място. А по-смисленото в този случай би бил един диалог, който не се осъществява. Може би основната причина е някакъв страх. Страх, че ако му кажеш на шефа, ти си много зле, нищо не можеш да направиш, той си подеш оставката, той ще е уволни, защото той може да го направи.